Според българските народни поверия, на такова дърво се е обесил Юда Искариотски. Дървото на Юда се нарича още и Церцис, Див Рошков или дървото на познанието. Любопитен факт е, че красотата му е вдъхновила Лев Толстой и храстът е описан в книгата «Война и мир», а шотландският писател Арчибалд Кронин е кръстил един от романите си на това дърво. Храстът живее около 100 години. Русенци могат да го видят в районите около пантеона на възрожденците, булевард Съединение, механотехникума и парка на младежта. Произходът на дървото на Юда е от Северна Америка и Югоизточна Азия. У нас се появява в края на 19 век, като е пренесен от Средиземноморието.